Над 380 000 души ще обслужва метрото през тази година след пускането на новите участъци и до летището и до бизнес парка. Това заяви за По света у нас изпълнителният директор на столичния метрополитен Стоян Братоев. Той отчете, че през 2014 подземната железница е превозила близо 80 милиона пътници, като на ден са били обслужени около 300 000. В момента се изграждат два участъка от метрото, които трябва да бъдат въведени в експлоатация през април. Става въпрос за новото трасе от Цариградско шосе през Дружба до летището и от Младост 1 до бизнес парка в Младост 4. По двете линии ще бъдат разкрити и 7 нови метростанции. Виждаме, че пътникопотока нарасна много и има моменти, когато хората дори трудно влизат в влаковите, особено в пикови часове. Постепенно този въпрос ще бъде решен с намаление на интервала между влаковите. Вече са купени 10 нови метровлака, с които ще се поеме по-високият пътникопоток, след като бъдат пуснати новите участъци. Метрото ще стане с 30 секунди по-бързо, като влакове ще има на гарите на всеки 3 минути. По този начин ще се отговори на засиленият интерес към подземната железница от столичани и се очаква трафикът да намалее значително. През 2016 година трябва да бъде завършено и разширението на метрото по булевард Черни връх. Започнахме едно допълнително разширение на Черни връх от Джеймс Баучер до Сребърна, защото се оказа, че там има изключително голямо натоварване, много жилищни блокове, офиси, търговски комплекси и така нататък. А целта на метрото е да се развива там, където има повече пътници. През втората половина на годината ще започне строителството и на част от третия метродиаметър, обясни Стоян Братоев. Намираме се в етап на тръжна процедура за избор на изпълнители за участъка от третата линия на метрото, централния участък от театъра зад канала до Красово село. Според Братоев, третият метродиаметър трябва да бъде готов през 2018 година. Той ще има 20 метростанции и ще свързва североизточните с югозападните квартали на столицата.